има глад за лекари в Добрич. Подробности по темата след минути в емисията Добър вечер. Вие сте с новините на ТВН Добрич. Аз съм Ирина Лазарова. Партиите се разбраха за секционните избирателни комисии. Започва кампания за здрави детски зъбки. Над 200 са свободните работни места в град Добрич, от тях 19 са за висшисти, най-търсени са лекарите, за които има 11 свободни позиции. По данни на Бюрото по труда, нивото на безработица в Добрич е 3,4%. Равнището на безработица в Добричка област през август е 6,9% и бележи спад с 0,3 пункта спрямо предходния месец. През същия период на миналата година хората без работа са били 7118. Сега те са с 1596 по-малко, съобщават от дирекция Бюро по труда в Добрич. Оттам информират още, че през август са заявени 518 свободни работни места. Най-много са те в сферата на преработващата промишленост. Следват търговията, хотелиерство и ресторантьорството, образование, административни дейности, държавно управление. В момента са актуални 215 места, от които 203 в град Добрич. Най-търсени са хората със средно образование, 97 позиции за работници в консервна фабрика, шофьори, продавач, консултанти и други. 74 са местата за завършилите основно образование, гладачи, дърводелци, шивачи, общи работници. Само 19 са за висшисти, 11 лекари, 3 учители, медицинска сестра, счетоводители и други. 13 чужденци, постоянно пребиваващи в България, търсят работа чрез Бюрото по труда. 9 от тях са от Русия, 3 от Украина и 1 от Беларус. Над 25 000 лева годишно и вредни емисии ще бъдат спестени с проекта на енергийна ефективност за 415 000 лева. Той се реализира в детска градина Слънчице и комплекс за социални услуги в град Добрич. Предмет на проекта са ремонт и оптимизиране на отоплителните инсталации в общинските заведения със социален характер. В момента община град Добрич приключва основните дейности по реализацията на проекта за повишаване на енергийната ефективност в отоплителни инсталации в два общински обекта, детска градина Слънчице номер 10 и комплекса социални услуги. В комплекса социални услуги се помещават 5 социални заведения, които функционират в сграда, която е бивша детска градина на територията на община град Добрич. Вече са подменени котли на газово и течно гориво, оптимизирани са отоплителните инсталации. В детската градина е изградена нова абонатна станция, а в комплекса е създадена нова мрежа. Системите са с електронен мониторинг на управление. Друго ноу-хау, което се използва в социалния комплекс, е зониране на сградата. Създадени са различни кръгове за отопление на постоянно обитаемата част в защитените жилища и на дневните центрове за деца и възрастни с увреждания. Досегашното функциониране е било от един източник, а сега ще бъде разделено на два кръга с цел оптимизиране на процеса на отопление и самата електроника също е иновативна вътре. Партньор по проекта е консултантската фирма с 100 годишен опит Norsk Energy, Осло, Норвегия. Строително-монтажните работи са към своя край и се очаква обектите да бъдат официално открити до края на годината. Схемата за разпределение на членовете на секционните избирателни комисии в Добрич беше приета днес. В общината ще има 129 секции с 1145 членове. Консултации за съставите на секционни избирателни комисии за провеждане на изборите за президент и вице-президент на Република България и за националния референдум на 6 ноември бяха проведени днес в община Добрич. В тях се включиха представители на парламентарно представените партии и коалиции. Те приеха без възражения предложената от общинска администрация схема за разпределение на членовете по секционни комисии. На всеки СИК до 7 членове, но не по-малко от 5 за секции с до 500 избиратели, до 9, но не по-малко от 5 членове за секции с над 500 избиратели. На територията на общината има 129 сика общо, с 1145 души. Кметът представи и разделение броя на местата на членовете на СИК. За ГЕРБ са 422, БСП Лява България са 191, Движение за права и свободи 151 членове, Реформаторски блок 116, Патриотичен фронт 85, България без цензура 70, Партия Атака 55 и АБВ 55. Кметът пожела успешна работа и едни спокойни избори и заяви, че се надява на съдействие от страна на общинската администрация.
След 2-годишно чакане, ангиографът в университетската многопрофилна болница за активно лечение най-накрая заработи. 56-годишен мъж с кардиологични проблеми бе първият, на който бе направена процедура с него. Манипулацията бе направена под ръководството на доктор Саркис Калустян от болницата Света Ана в София. 56-годишният мъж, с който бе направена първата процедура днес, е с предсърдно мъждене и начална артеросклероза. Имал е чести кардиологични проблеми. Изследването днес е трябвало да покаже дали е необходимо поставянето на стент или не. Процедурата в университетската болница в Русе обаче все още не се покрива от здравната каса, тъй като лечебното заведение няма договор за нея. Такъв се очаква през следващата година, въпреки че лечебното заведение има всички разрешителни за ползване на апаратурата. Освен сърдечни изследвания и лечения и диагностика, може да се работи периферия на крайници, при нужда вътрешни органи и също така и мозъчни съдове. Т.е. на нея може да се работят и болни с инсулти при съответните екипи. Ангиографът бе закупен по проект преди около 2 години, но законови процедури попречиха на неговото пускане в действие. Процедурата днес продължи по-малко от час. За 6-та поредна година тече кампанията по безплатно силанизиране на зъбите при децата от 6 до 8 годишна възраст. 9 са стоматолозите в Силистренска област, които са включени в нея до 20 ноември. Силанизацията е процес, при който се нанася покритие върху постоянните зъби на децата. Идеята е да се направи гладка дъвкателна повърхност като бариера между зъба и бактериите, които причиняват кариес. Разбрах тази кампания за първи път в детската градина. Провеждаха такава кампания през пролета и общо взето до преди това нищо не знае. Големия ми син му направихме силанизация и ефектът беше много добър. Затова сега малкото ни детенце до момента има 3 кариеса и искахме, нашето желание беше да чрез силанизацията да му предпазиме неговите зъбки. Ние не сме нарушили целостта на зъбчето, което го запазва след време и след около 8-9 години, ако се изтри силанта, разчитаме, че имаме един здрав зъб с завършена минерализация и по-трудно уязвим на кариес. Статистика от други страни показва, че силанизирането на детските зъби намалява появата на кариеса от 70 до 80 на 100. В България от 20 години няма профилактика и тази кампания е единствената насочена към децата. Иначе грижата за здравето на зъбките е в ръцете на родителите. Този вид профилактика за запазване на детските зъби от кариеси е безплатна за родителите, но поради завишения интерес към манипулацията, здравната каса е поставила лимит 110 зъба на дентален специалист. Доктор Нина Байчева бе призната за виновна за смъртта на новородено бебе в болницата в Тетевен. Случаят е от миналата година и доби изключително широка гласност. Според решението на окръжният съд в Ловеч, доктор Нина Байчева е причинила смъртта на бебето по непредпазливост. Присъдата е 2 години лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок. Съдът лиши Байчева от лекарски права за срок от 2 години. Инцидентът стана на 22 април миналата година. Наташка Габровска ражда своето бебе след осложнения. Новороденото е било в тежко състояние и било откарано по спешност в болницата в Плевен. То умира 2 дни по-късно. След като чу присъдата, доктор Байчева заяви, че ще обжалва пред апелативният съд в Велико Търново. Мен не мога да удовлетворява. Малко е. Винаги може и повече. За мен каквото и да се направиш е малко. Та дума за детето ми, каквото и да се направиш малко в моите очи. Съдът постанови още доктор Байчева да заплати 1100 лева разноски по делото и 5600 лева за изготвените експертизи. Полицейски автомобил блъсна 2 деца на пешеходна пътека в Шумен днес на обяд. И 2-те момиченца са с фрактури на десните ръце. Инцидентът станал около 12 часа, когато 10-годишните Гюляй и Селда отивали на училище. Пресичали кръстовището до Тумбулджамия, когато ги блъска полицейска кола. Децата тръгнали на зелен сигнал по пешеходна пътека. Завиващата патрулка също на зелена светлина не им дава предимство и ги блъснала. Пристигналата линейка веднага откарала пострадалите в спешното отделение на Шуменската болница. От направените обзорни изследвания, рентгенографии, се установяват при едното дете фрактура на крайната част на дясна гривнена става, а при другото дете се установява фрактура, малък костен фрагмент в областта на лакътната става. На Селда предстои операция на китката. Момичетата са в добро общо състояние, но силно изплашени.
Тя ми се обади, мамо, блъсна Никола, полицейска, и аз откакто съм вкъщи тръгвам да бягам. И като отидах, като ги заварих на ледното лежи, понеже две приятелчета, две са ученички са те, а моята седеше на тротуара и имаше хора вече, които са притекли на помощ. Те си пресичат, видели, че е зелено. Детето казва, мама, видяхме ни полицейската кола и си мислим, че ще спре, а той ни блъсна и вече оттам насетни. Едното няма даже спомен. Вие говорихте ли с полицая? Той какво ви каза? Ми извини се човека, аз имам дете, каза, извини се човека, каза, че не ги е видял. Децата с предимството са. Не, децата изобщо на пешеходна пътека, на всяка пешеходна пътека. Още повече са деца. От полицията в Шумен отказаха подробности около инцидента. Само разпространиха съобщение, че катастрофата със служебния полицейски автомобил е причинил 34-годишен служител на районното управление. Направен му е тест с дрегер и не е отчетен алкохол в издишания от полицая въздух. Кристалина Георгиева официално е вписана като 13-тият претендент за поста генерален секретар на ООН. До момента от надпреварата са се отказали трима кандидати, но Ирина Бокова не е сред тях. Включването на втората българска кандидатура се забави заради запитвания от Русия, Ангола, Уругвай и Малайзия за разяснение относно изречението «Единствен и уникален кандидат на България». От външното ни министерство увериха, че са осигурили необходимите пояснения. Така Кристалина Георгиева ще бъде изслушана в понеделник от 20 часа българско време. Новият български кандидат ще бъде третиран на равни начала с останалите претенденти, поясниха от ООН. Ирина Бокова заяви, че няма да се откаже от битката за наследник на Бан Ки Мун. Георгиева пък призна, че няма време, тъй като за седмица трябва да направи това, за което опонентите й са имали една година. Премиерът Бойко Борисов заяви, че не се притеснява от решението си да смени кандидатурата на Ирина Бокова с тази на Кристалина Георгиева за генерален секретар на ООН. Според него Бокова е в пълното си право да не се отказва от надпреварата. Премиерът Бойко Борисов заяви, че не се притеснява от вот на недоверие по отношение на външната политика, която правителството води, и по-конкретно за решението да се смени кандидатурата на Ирина Бокова с тази на Кристалина Георгиева. Аз не си спомням на времето нито БСП, нито Първанов, нито Орешарски да са питали най-голямата партия, когато да изпращат кандидатура. Просто не ги разбирам. Някой тогава да е дошъл да ме попита мене, да ми иска мнението на ГЕРБ. Не, така че пожелавам им успех на вота. В Луковит премиера присъства на откриването на саниран жилищен блок и увери, че държавата ще продължи да отделя по 1 милиард лева годишно за обновяване на жилищни сгради. По думите му, с програмата, която е 100% безплатна, се провежда най-социалната политика за страната. Премиерът изтъкна, че санирането на един блок струва на държавата по-малко от лихвите, които се плащат за два дни по проекта Белене. Ако не бяха Корнелия и Първанов, щехме по един блок да даваме на българите 100% безплатно. За да си го представите материално. Защото КТБ завина една магистрала Хемус до това. Всеко управление е донесло тотална щета на тази държава. 1 300 000 000 000 трябва да платиме сега за това, което 2006 година Първанов и БСП са приели за Белен. Без да подпишат договор. Без нищо. Бойко Борисов бе категоричен, че тези, които 25 години са лъгали хората, трябва да си понесат отговорността. Системата за рано предупреждение ще бъде тествана на 3 октомври понеделник от 13 часа. Проверката се прави традиционно, за да се види техническото състояние на системата и да се направи тренировка на уменията на хората, които работят с нея. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. От екипа ни и от мен Ирина Лазарова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.